Така, колегата вече спомена, че ние се занимаваме с, т.е. базирали сме дистанционното обучение в нашия университет на платформата Moodle. Разбира се, че ще кажа в началото няколко така въвеждащи думи за Икономическия университет Варна. Разбира се, че първото нещо, с което ще започна, че Икономическия университет Варна е най-старото висше икономическо училище в страната. Вече казваме, че има близо 100 годишна история. Сутринта споменахте, че Медицинския университет ще 655 години история. Ние имаме почти 100 годишна история, 96 са навършените ни години, но така много смело вървим към тези 100 години. И като контрапункт на тази 100 годишна история, все пак представяме и динамиката. Сградата на нашия университет е изключително красива, тя има и своята историческа стойност, но също така университетът е една много динамична среда, в която животът много така бурно тече. Нашият университет предоставя обучение в две области на висшето образование, в четири професионални направления и всичките те са акредитирани. Правя това встъпление поради обстоятелството, че за да се организира дистанционна форма на обучение във висшите училища, не е необходимо професионалното направление, в което се намират тези специалности, да са или да е акредитирано. Като също така изискване по новата система за оценка от НАОА е да има акредитация и на средата за провеждане на дистанционното обучение. Тоест процедурата за акредитиране на специалности в дистанционна форма е по-сложна и по-трудна, отколкото в редовна и задочна форма на обучение. Имам изключително така богат личен опит натрупан в тази посока. Стартирайки на тази административна позиция, всъщност основната задача на нашия център беше да подготвим акредитацията едновременно на 7 бакалавърски специалности в дистанционна форма на обучение. Процедурата стартира през юли месец 2015 година, когато занесохме огромните папки с доклади в София, в НАОА. Април месец 2016 година дойде експертната група и юни месец 2016, даже дори началото на юли, беше излезе крайната оценка, с която ни разрешиха тази акредитация. Тоест, това е един абсолютно едногодишен период, в който усилията на целия университет бяха в посока осигуряването на тази акредитация. Факт е, че в стратегията на университета за периода 2015-2020 година развитието на дистанционната форма на обучение е заложено като едно направление, което задължително следва да се развива и обстоятелството, което го подпомага, е интересът към тази форма на обучение. Също така от тази учебна, не, дори от предходната учебна година ние не предлагаме обучение в задочна форма, в бакалавърска степен. То се трансформира изцяло в дистанционна такава. Така че нашите 22 бакалавърски специалности, те се предлагат в редовна форма и от тях 7 вече имаме получени, 7 са получили акредитация за дистанционна форма. Акредитирането на магистърските специалности стана преди новите изисквания на НАОА, поради което то е от периода 2013 година. Те са 5 на брой, като към момента отново сме в тази процедура на акредитация, защото искаме да предложим нови 3, т.е. целият този процес ние го започваме от начало. Идеята на моя доклад, когато получих поканата за участие, е да покажа как работи дистанционната форма на обучение в Икономическия университет Варна и всъщност какво ние извеждаме като проблеми и слабости. Факт е, че въпреки, че говорим на различни езици, тук ползваме различни термини, проблемите на всички, които предлагат дистанционна форма на обучение, се оказват едни и същи. Акцентите в докладите бяха такива, в които много имах желание да се включа и да коментирам, но тъй като знам, че ще изляза малко по-късно и ще представя и нашата гледна точка, се въздържах. Разбира се, надявам се всеки от вас да укрие онова, което е коментирал в своето представяне. Първо искам да представя основните моменти на организацията на дистанционната форма на обучение и ще го направя, тъй като след това ще предложа резултатите от проучванията, които нашия център направи, на спецификата на тази форма на обучение и тези проучвания обхващат двете гледни точки, както колежката говори преди малко, обучаване и тези, които ги обучават. Нали? Това е задължително, за да видите къде е разликата, а тя е изключително съществена между гледната точка на преподавателите и студентите по едно основно направление. Много бих искала да чуя и вашето отношение по този въпрос. Така, в нашия университет таксата за обучение включва
тази точка тя не работи. Семестриалната такса включва комплекта електронни учебни материали, които са качени на платформата. Това беше най-големият стрес тогава, когато стартирахме акредитацията на дистанционната форма. Всички материали по всички дисциплини, включени в учебния план на всички 7 специалности, трябваше да бъдат разработени като електронно съдържание и да бъдат качени на платформата. Изискванията на Националната агенция за оценяване и акредитация е минимум 70% от учебното съдържание да бъде на трето или четвърто технологично равнище и изобщо за да стартира процедурата за акредитация. Тоест, независимо, че дисциплината ще се изучава в 8 семестър, тогава, когато дойде комисията, тя искаше тя да разполага с пълният комплект учебни материали като лекции, според учебната програма, която е включена в учебния план. Едновременно с това се изисква тези материали периодично да се актуализират, независимо от това, че процесът на изучаване на тази дисциплина все още не е настъпил. Тези неща са водещи и те бяха така нашата база, на която стъпихме тогава, когато стартирахме процедурата по акредитация на дистанционната форма на обучение. Тук стана въпрос и за присъствените периоди. В обучението, в дистанционна форма на нашия университет, имаме включени присъствени периоди. Те представляват 20% от хорариума на дисциплината в редовно обучение. Как го избрахме? В критериалната система на НАОА се казва, ако имате 0% присъствени периоди, получавате 0 точки. Ако имате 30% присъствени периоди, защото в наредбата се казва, че присъствените периоди трябва да бъдат до 30% от хорариума на учебната дисциплина, тогава получавате половината от точките и всъщност максимума от точките по съответния критерий присъствени периоди се получава за процент 20. Затова ние избрахме този процент. 20% от хорариума на дисциплината са присъствени периоди. Избрахме да ги провеждаме в началото на семестъра. И тук в едното от проучванията включихме въпрос към колегите. Искате ли половината от тези часове да бъдат в началото на семестъра, а другата половина да бъдат в края, за да може студентите да са прочели нещо по дисциплината и след това да дойдат да питат. Такава беше моята логика и аз настоявах, както студентите, над 75% от студентите и над 70% от преподавателите отговориха, че искат еднократно да има присъствени периоди и те да бъдат в началото на семестъра. И ние се съобразихме тогава, когато правихме тази организация. Неприсъствените периоди са на следващия слайд. Другият изключително важен момент в нашата дистанционна форма на обучение. Семестриалните изпити се провеждат присъствено в университета. Това условие го съобщаваме задължително на кандидат-студентите, защото тяхната настройка е, че при дистанционното обучение се изпитваме дистанционно. Тоест, те може никога да не дойдат в университета и очакват да получат диплома срещу това. Практически нямаме такава нагласа към настоящия момент да предложим. Единствените изключения, върху които разсъждаваме, са хората с специални образователни потребности, за които вече трябва да разработим допълнителен стандарт за провеждане като допълнителни условия за провеждането на семестриалните изпити. Но това е най-важният ни проблем и най-голямата ни болка. Как можем да постигнем съгласуваност с студентите по този въпрос? Присъствените периоди, освен че са 20%, те се допълват и с консултации онлайн, които са 10% от хорариума на дисциплината. Те са задължителни за студенти и преподаватели и всъщност те се провеждат чрез платформата за дистанционно обучение. Така допълваме възможността за синхронна комуникация с обучаваните. Неприсъствената част от учебните занятия, тя обхваща извън аудиторната заетост, плюс тези 80% от аудиторната заетост, които всъщност в редовна форма също се явяват аудиторна. И тук имаме различни варианти за провеждане на неприсъствената част. Под формата на самоподготовка, разбира се, това е основната част от обучението в дистанционна форма. Онлайн комуникацията, курсови работи, тестове. Тоест, в зависимост от спецификата на отделната дисциплина, всеки преподавател има свободата да предложи с какво да запълни тази извън аудиторна заетост плюс неприсъствената част от аудиторната заетост на студентите. Разбира се, това трябва да бъде в рамките на възможностите на платформата Moodle, с която ние работим. Това, за което става на въпрос преди малко, и при нас студентите се записват към платформата Moodle, защото тя е такава. Тогава, когато дойде експертната група, това беше единия въпрос, върху който водихме дебати. Защо
е нужно студентите да се записват сами, при условие, че те вече са си платили, за да получат тази услуга. Тоест, карайки ги допълнително да се записват, ние не им ли отнемаме правото да получат тези материали още с момента на плащане на таксата? И всъщност нашата позиция е, тъй като основният проблем е да мотивираме студентите да се самообучават, ако те не желаят поне да се самозапишат към дисциплината, за да разгледат учебните материали, как ние можем да очакваме от тях след това да проявят активност в изпълнението на задачите. Така че от такава гледна точка, поне стимулирайки ги да направят този акт, ние по някакъв начин осигуряваме тяхната заинтересованост към това, което има на платформата. Предлагаме непрекъснато курсове за обучение, както встъпителни на всички новозаписани студенти, така и на преподавателите. Тъй като, пак повтарям, спецификата при акредитацията е всички дисциплини да са разработени и качени на платформата, се наложи всички преподаватели в университета да преминат през този курс на обучение, не само тези, които сега работят с платформата, което направи около 170 души, които всъщност бяха ангажирани с разработване на електронни учебни материали. Инициативата беше грандиозна, участието на всички колеги беше изключително отговорно и беше един кошер от това кое, как, защо се качва, защо това може, защо онова не може. И изобщо беше така много напрегнато, защото сроковете бяха изключително кратки. И сега отивам, извинявам се, че съм подробна, но просто искам да споделя онова, с което сме се занимавали цяла година и аз като студентите как за 15 минути да го направя. Те са писали дипломната си работа цяла година и ние ги караме да я презентират за 15 минути и ние така цяла година го правим, как да го разкажа. Двете проучвания, две последователни проучвания на мнението на студентите относно тяхната удовлетвореност от качеството на обучението. Просто правя оговорката, че резултатите по всички проучвания са представителни. Те са сведени до знанието на всички колеги, т.е. като резултати от тези проучвания. И ние сме ги използвали, за да подобрим качеството на предлаганата образователна услуга. Тогава, когато проучвахме мнението на студентите 2015 година, имахме само магистри. Затова първата анкета обобщава мнението на магистрите. Втората анкета я разделихме на магистри и бакалаври, защото имаме един пилотен проект, който включваше 40 души. Една единствена специалност фокус е бакалавър, която беше стартирала като пилотен проект в дистанционна форма на обучение. И всъщност мнението на студентите бакалаври се изчерпва до мнението на този първи випуск от дистанционната форма на обучение. Истината е, че самите студенти проявяваха интерес и имаха желание да попълнят тази анкета, защото те самите имаха мнение за това, кое е добро и кое не е добро при дистанционната форма на обучение. Първият въпрос беше да определим или те самите да отговорят защо са избрали дистанционната форма на обучение. Абсолютно очаквано. 95-98% посочват възможността да се учат докато работят. Това беше така показателно за обстоятелството, че има хора, които имат желание да учат в унисон с концепцията за учене през целия живот, но до този момент не са намерили възможност да го направят и дистанционното обучение предлага тази възможност. Наличието на материали, учебни материали и лекции, тестове и всякакви други дейности, абсолютно задължително по всички дисциплини, е много високо оценен факт от всички студенти. Нали, много трудно е да се осигурят учебни материали, тогава когато не ходиш на занятия, редовно обучение си и искаш да работиш едновременно с това. Тоест, дистанционната форма идеално решава този въпрос. Така че, включително имаш и, разбира се, отговорили, които искат да не ходят някъде, защото това е свързано с разходи. Тоест, да се обучават от вкъщи. Това също е важно тогава, когато се предлага дистанционна форма на обучение. Удовлетвореността на запитаните студенти е висока и с удоволствие го казвам при двете проведени проучвания. Формулирахме множество въпроси, по всеки от тях имаше индикатори, всеки индикатор имаше скала за оценяване. Така не мога да проследя времето, което ми остава и ще започна да говоря малко по-бързо. Дистанционната форма на обучение оценяваха студентите по 8 посочени характеристики. За нас беше удоволствие да разберем, че по 60, че по процента на одобрение по всяка от тях е в диапазона 60-90%. И тук отдолу съм изброила, не знам доколко колегите от задните маси виждат този текст, качеството на преподаване, осигурено с материали, актуалност на материалите и ясни указания за провеждане на изпита. Оказва се всъщност, че това е изключително важно. В началото
началото трябва да има ясно разписан регламент, по който да се провежда изпита, и той не може да бъде променян в хода на обучението. Това беше много важно изискване от страна на студентите, те да знаят как ще ги изпитваме, за да могат да преценят как да се подготвят за този изпит. То е съвсем логично, то важи и за редовна форма на обучение. От всички параметри за оценка, които дадохме, най-висока степен, най-висока степен на положително оценяване получиха осигуреността с учебни материали и визуалната среда. Тоест, платформата Moodle е лесна за използване от студентите и те харесват нейните инструменти и могат да се справят с тях. Тук стана въпрос за седмичната активност на студентите, т.е. колко често те учат тогава, когато трябва да го правят сами. Отговора, който дават, е, че над 60% от анкетираните бакалаври и приблизително 90% от магистрите казват, че се занимават със своето обучение поне 2-3 пъти седмично. Имаше отговори всеки ден, имаше отговори по-рядко от 2 пъти седмично. Преобладаващата част влизат в платформата и се занимават със своето обучение 2-3 пъти седмично. Не мога да преценя това добре ли или не е добре. Ако трябва да преценяваме ангажираността в редовна форма, нали, там понякога се получава и по-рядко, бих казала аз. Така че за мен това е една приемлива. После ще я сравним с частотата на влизане в платформата на преподавателите и ще видите, че тя ще съвпадне. Удовлетвореност от средата за провеждане на дистанционна форма и в двете образователно-квалификационни степени тя е изключително висока. Студентите дават добра оценка, защото сме разработили инструкции за достъп до материалите и всякакви полезни неща, с които те да подпомогнат своето влизане в платформата. Общата удовлетвореност от обучението в дистанционна форма в Икономически университет Варна също е много висока. 70% е през 2015, казвам, там са само магистри. През 2016 анкетата над 80% при бакалаврите и над 60% при магистрите. Разбира се, за да съм коректна към далите отговори, ще кажа, че има и такива, които не одобряват. Винаги има такива. Това е в диапазона 5-10%. Степента при магистрите беше малко по-висока, защото очевидно техните очаквания за изисквания са били малко по-високи в сравнение с тези на бакалаврите. Какви са проблемите? Това за мен беше най-важното от тази анкета. Над 90% от анкетираните искат да няма присъствени семестриални изпити. Това е поради тази причина. Към настоящия момент в комплекта документи за записване на кандидат студентите включихме декларация, в която студентите писменно заявяват своето съгласие да участват в това, като казват, че са запознати с тези условия. Включително имаше случаи, в които казват, ма ние не разбрахме и не желаем да се обучаваме по тази форма, ако изпитите не са дистанционни. Изключително сериозен проблем, върху който разсъждаваме. По отношение организацията на учебния процес, която представих в началото, също са много интересни като изисквания. Изпити в работни дни да няма. Да няма в два поредни дни изпити. А ние ги слагаме в два поредни дни, това са събота и неделя, за да може когато дойдат събота да ги изпитаме и в неделя и с еднократно идване. Т.е. направихме го да, за да им намалим разходите, но всъщност се оказа, че това не е плюс и те не го харесват. Провеждането на присъствените периоди също да не става в работни дни. Да, обаче то, ако не е в работни дни, ще бъде в три поредни уикенда. Тогава пък ще кажат, много е дълъг периода, в който ни карате и трябва три пъти да идваме. Дали 20% от хорариума на дисциплината са си 20%, те са определен брой часове в зависимост от броя на дисциплините и ние ги вместваме в диапазона, който е възможен от началото на семестъра до края. Трудности с комуникацията. Разбира се, че не всички колеги желаят непрекъснато да получават имейли от платформата. Просто наплива от имейли в служебните пощи става огромен, защото всяка кореспонденция в Moodle излиза под формата на имейл. Единия казал, другия рекал, използвал, направил тест. Това шокира повечето от колегите. Ако те имат 100 студента, по 10 писма седмично, процеса на лавинообразното нарастване на писмата е огромен. Така,
поставят допълнителни изисквания към учебните материали. Харесват ги много, но искат още. И ясно е, че това винаги, каквото и да предложим, те винаги ще намерят нещо, което би могло да бъде и по-добре. И логично да бъде така, ние се стараем да ги развиваме. Повече примери, повече тестове, повече задачи, повече решени задачи и изисквания към административните процедури, нещо към което вече насочваме своето внимание. Онлайн записване, за сега при нас записването не може да бъде онлайн, семестриалното заверяване е лично и присъствено и подаването на документите за държавен изпит на дистанционните магистри също се оказа, че за тях е голям проблем, защото трябва да излизат от работа допълнително. Какви препоръки ни дават студентите? Изпитите да се провеждат онлайн, нали? Задължително на първо място. Да няма изпити в последователни дни. Също така, студентите сами да могат да избират. 12 700 студента има в Икономическия университет Варна. Не мога да си представя как може да стане студентите. Изпитите да не започват в 8 часа. Причината – някои пътуват отдалече и не могат да дойдат сутринта толкова рано. Те също така не искат и да са от 17 часа, защото пътуват отдалече и трябва да тръгнат. Тоест, изпитите трябва да са от 10. От една страна, след като сме се нагърбили с това, трябва да се съобразим с тях. От друга страна, те са твърде много и имат съвсем различни претенции. Да няма срокове за тестовете, тъй като те не могат да ги следят поради работната си ангажираност. Което пък влиза в противоречие с изискването ние да задаваме ритъм на работа на дистанционните студенти, защото за да могат да работят добре. Да. Тега, лекциите да са записани като видеоматериал и да са качени в платформата и така нататък. Искам да обърна внимание върху възрастта. За мен тя беше най-интересна. Над 70% от анкетираните са на възраст над 25 години. Говорим за студенти от втори курс. Това са бакалаври. Втори курс бакалаври над 12% от тях са на възраст над 45 години. Преподавателите са в диапазона 35-45. Тоест, в много от случаите преподавателите бяха по-малки от студентите, които обучавахме. Това е в дистанционна форма на обучение. Това абсолютно задължително рефлектира и върху долното. Аз съм убедена, защото по един начин учат студентите от нашето поколение и по един начин учат студентите на 19 години. Средният успех на анкетираните студенти в нашия университет, тази група студенти е с най-висок успех. Много добър или отличен при 50% от тях. Вярвайте, че в редовна форма на обучение резултатите са съвсем различни. В магистрите възрастта е от над 25 години, но там е някак си по-очаквано, защото те по принцип са на тази възраст. Среден успех при 72% от анкетираните е много добър или отличен. Аз имам часове и в магистърската, и в бакалавърската степен. Това са най-мотивираните студенти, с които съм работила през последните 5 години. Така, и много набързо само ще маркирам резултатите от работата на преподаватели. Да, само една секунда искам да обърна внимание на отговора. Основният проблем, който посочват преподавателите, е проблема с интелектуалната собственост на качените материали на платформата. Това е най-важният проблем. Студентите могат да ги изтеглят, записват и разпространяват, както намерят за удобно. Това не е ограничено от Moodle и ние не ги ограничаваме. Това е първият проблем, който те извеждат. Другият проблем е с липсата на мотивация от страна на обучаваните да участват в този процес. Тоест, непрекъснато изпращаме съобщения, имейли, за да мотивираме студентите, но и в редовна форма, включително в средното образование е така. Отношението към дистанционното провеждане на изпитите. 50 на 50. 50% казват, че може, 50% казват, че това е несериозно. Проучването не може да бъде повод за вземането на такова решение. И всъщност нещото върху което обръщам внимание е високата оценка, която дават преподавателите за подготовката на тези студенти. Най-много са доцентите, които участват в дистанционното обучение и най-много са на възраст между 35 и 44 години, т.е. това е най-така динамичната част от нашия университет и посоката, в която искаме да се развиваме. Имаме натрупани много знания, имаме натрупани много материали, искаме да приложим това в електронно обучение, т.е. то да стане допълващо в редовната форма. Благодаря ви за вниманието, извинявам се, че просрочих времето.